Алфонс Луи Констан е роден в Париж на 8 февруари 1810 година в бедно семейство. Той получава религиозното си образование, първо в малката семинария Сен-Никола дю Шардоне, а след това в Сен-Сюлпис. В първата семинария неговото възпитание е било много положително под ръководството на абът Фрер, който го насочва към поотворен и мистичен католицизъм, дори към идеи за магия. По-късно обаче, в семинарията Сен-Сюлпис, той се сблъсква с една съвсем различна атмосфера, строга дисциплина, суров ред и лицемерен морал. Именно там вярата му започва да се пропуква, а разочарованието от църквата го тласка към поезията. Констан достига до дяконство. Но през 1836 година е изгонен от семинарията, вероятно заради либералните си идеи. Скоро след това публикува Библия на свободата, остър текст срещу църквата и обществото, който води до конфискация на книгата, съд и затвор за него. По-късно се запознава с идеите на Вронски, които го насочват към езотериката, и приема името Елифас Леви, под което публикува окултните си трудове. През 1854 година започва издаването на своя труд «Учение и ритуал на висшата магия». В това произведение Леви изяснява виждането си за Таро, което, както вече казахме, напълно се отдалечава от това на Етейла, като възобновява кабалистичната линия на мистиката на числата и въвежда нейните ключове в Таро. С тях той се опитва да ни накара да разберем, че големите аркани притежават много по-дълбоко значение, отколкото се е смятало. Основният му принос е, че свързва всяка буква от еврейската азбука с по един от големите аркани на Таро. Леви забелязва, че в кабалистичното дърво на живота съществуват 22 пътя. Така, след като съществуват 22 големи аркани, 22 еврейски букви и 22 пътя в дървото на живота, всички тези елементи могат да бъдат съотнесени един към друг и на всеки голям аркан от Таро ще съответства една еврейска буква и един път в дървото на живота. Ето защо, когато пише «Учение и ритуал на висшата магия», той я разделя също на 22 глави, като на всяка от тях дава по една еврейска буква като допълнение към номерацията. В споменатото произведение Леви завършва мисълта си със следните думи, като обобщение. Таро. Тази чудодейна книга, вдъхновителка на всички свещени книги на древните народи, е най-съвършеният инструмент за гадаене. Поради аналогичната точност на своите числа и фигури, тя винаги разкрива скритите неща и дава на питащите най-мъдрите съвети. Може да се каже, че със своите теории Леви окончателно установява основите, върху които останалите ще развият тълкуването на Таро, както в езотеричен, така и в гадателски смисъл. Последната част от живота на Елифас Леви, която всъщност може да се смята за живота му като маг, не представлява особен интерес от гледна точка на Таро, затова ще се ограничим да припомним, че той умира на 31 май 1875 година, забравен от широката публика, пресата и интелектуалните среди на Париж.